have to steal or have to win. Well, they tell me that I'm wanted. Yeah, I'm a wanted man. I'm a goat in your stable. I'm with Cain. What's the aim of Mr. Catch Me If You Can? За мен преди всичко е победата, независимо дали Стоичко ще отбележи или няма да отбележи гол. За мен преди всичко е труда на колегите, които са около мен, затова сме 11. Когато преди повече от 10 години за първи път стъпва на стадион Народна армия, самият Христо Стоичков едва ли е вярвал, че много скоро ще дели мегдан с най-добрите футболисти не само у нас, но и в света. Днес мнозина са склонни да приемат главозамайващата му кариера като нещо нормално. Дал му Господ талант, дал му и късмет, но само Ицо си знае какво са му коствали всичките тези години в Харманли, Пловдив и ЦСКА, докато птичката кацне на рамото му. Година, когато влезнах в съблекалната на ЦСКА, се очудих и към... Какво правиш тук? Очудих се и да ти кажа, че като погледнеш от номер 1 до номер 20 всички национали. От до. И моето место го определи Георги Димитров. Между Георги Димитров и Георги Велинов. Но един сплотен колектив толкова много да им помогнаха. Те батковци и Стойчо Малинов, и Ради Здравков, и Лъчо Танев, и Мето Томанов, и Дечо Маденов. И все пак, колкото е важно да те забележат, дваш по-важно е да заслужиш това внимание. Да се утвърдиш, да се превърнеш от поредния новобранец в звезда номер едно. Това може да стане само по един начин. С много качества, воля, труд, ако щете и доза шанс. Но преди всичко трябва да имаш душа, обърната към един единствен бог. Футбола. За мен периода в ЦСКА е много по-важен от резултатите, които постигнахме. И като титли. За мен периода е това, че успях да се свържа с хора, с личности. Един генерал Добри Джуров, един Георги Христов, толкова много в футбола, които са дали. Успях да видя тези професионалисти като треньори. Манол Манолов, Стоян Йорданов, Цецо Танасов. След тях, когато дойдоха Димитър Пенев, Стоил Трънков, Петър Жеков, Боби Станков, когато бяхме всичките заедно, когато поехме в наши ръце. За мен това са хората, които може би ще ми останат винаги в моето съзнание, че успяха с тяхната дисциплина да постигнем тези големи успехи. Ами че един клуб, ЦСКА, винаги заслужава едно голямо внимание. И съиграчите ти, между другото, бяха също личности? Винаги съм казал, че ЦСКА е първо отборна дисциплина. Без дисциплина едва ли ще постигнеш нещо. И тази група, която успя да я направи Димитър Пенев, успя да докаже на тези момчета, че ЦСКА е клуб с дисциплина. Без дисциплина едва ли ще постигнат някакви успехи. Всеки ден ни повтаряше това и може би всеки един от това поколение, което ние играхме в ЦСКА, осъзна, че ЦСКА отборна дисциплина.
И оттам вече вие видяхте, че продължение на 5-6 години ЦСКА беше един отбор, който не победим. Побеждаваше всичко, постигна да играе полуфинал за Купа на национални купи, спечели 3 шампионски титли, спечели 5-6 купи на България, Купа на Светска армия. Всичко, първата купа, суперкупа на България, също е спечели ЦСКА. Мисля, че това са успехи, които са ни... не могат да се избегнат. Успехите бяха наистина безспорни. Естествено, идва и такъв момент. След като си спечелил всичко, което може да се спечели, след като си постигнал абсолютния връх у дома, ти си прииска да се изпробваш на възможно най-високото европейско равнище. Едно предизвикателство присъщо само на родените победители. Деня, когато се разделих с ЦСКА, ми беше много трудно. Много трудно ми беше и едва ли ще го забравя този ден, тъй като поне имаше на стадиона, ако ми се вържа 30 хиляди на него ден. Но съдбата е такава. Поне с усилията, които аз съм дал за ЦСКА, ЦСКА към мен, успяхме всички заедно да постигнем един трансфер, който е на този етап най-големият в историята на българския футбол. 4 милиона долара за клуба. Мисля, че с тези пари може да си купат много футболисти. Голям кураж се иска да си напъхаш главата в устата на лъва. Защото който си мисли, че в такъв световен футболен колос като Барса ще те посрещнат с аплодисменти, където конкуренцията е безмилостна, където не признават нищо друго освен победата, а отгоре на всичко юздите дърпа не друг, а Йохан Кройф. Е, замислете се какъв залък се опита да хапне нашия Стоичков. Да дойш от соцлагера в един отбор като Барселони, как не е лесно. Но аз дойдох със силно самочувствие, тъй като току-що бях станал голмайстор на Европа, рекорд на България. Си помислих, щом си идва с златна обувка в ръката, значи имат нещо ново. Дойдох тук в един отбор, който първо ти иска треньора. Сигурно ще залага на теб, за да играеш постоянно всички мачове. Знаеш, че в този отбор от много години не е ставал шампион на Испания. Знаеш, че в този отбор се дели на Каталуния си е Каталуния, Испания си е Испания. Но мислех, че в този отбор има професионалисти и не се изобрех. Куман, Лаудруп, Суби Сарета, Гойкоичея, Хуан Карлос. Футболисти, които и днес ще ни играят. И са едни от футболисти, които са добри футболисти, които дават всичко от себе си, да кажат, че са играли в Барселона и са минали през лигата на Барселона. Дойдох много спокоен, честно казвам, бях много спокоен, тъй като за мен по-важно беше да играе всеки матч. Знаеш, когато играе всеки матч, имаш самочувствие, винаги головите ще дойдат. Затова не са и притеснени. Вие сами видяхте, че в първите 5 мача вкарах 6 гола. От тук нататък се заредиха гол след гол. Безброй победи. 2 шампионски титли. С Барса Стоичков постигна това, което не се бе отдало нито на Кройф, нито на Линекер, нито на Марадона, за да се стигне до знаменателния финал за Купата на европейските шампиони с Сампдория.
И 92-а година беше годината на най-големия успех на футбол Ковърцио. Да спечели купа на европейски шампиони. В този ден, 20 май, който не е бил на Уембли, който не е играл на този стадион, много трудно да преживее. Такавам, че в него ден, 120 минути, непрекъснато напрежение, под притеснение, но когато видя 111-та минута и Куман отбеляза гол, казах, това е годината, когато ще спечелим всичко, което може. Постигнал всичко с Барселона, доказал се като един от най-големите футболисти на своето време, потиснал явното разочарование от несправедливостта, отнела му златната топка през 92-та година, Стоичков се хвърли с всички сили в квалификациите за световното първенство в САЩ. Под ръководството на един треньорски щаб, който се ползваше с доверието на всички футболисти, с един доказан лидер, какъвто бе Христо, националите изстрадаха квалификациите, завършили с един паметен матч на парк Дьо Пренс. Нашите мачове в националния отбор започнаха с поредни успехи за да се класираме и за финалите на Национално първенство. А там вече нещата бяха по-други. Може би по-лесно беше на Национално първенство, отколкото квалификациите, когато да се класираме. Когато загубиха от Нигерия, ги оплюхме. Победиха Гърция, не ги възвеличахме. Разбиха Аржентина, не можехме да повярваме. Дуспите с Мексико ни докараха до истерия. Елиминирахме световния шампион Германия. В този момент името Стоичков се превърна в парола. Във всяка втора американска кръчма. Там сервираха на Вересия, щом като констатираха националната ни принадлежност. У нас пък еуфорията достигна точката на кипене. Хората, които не вярваха на нас, че може да постигне нещо голямо, се показаха. Имам го заснимано и когато ми така ми е тъжно, винаги си припомням тези моменти, когато хората живяха заедно с нас, макар че не бяхме много по-далеч от тях. Не можахме да живеем заедно на този етап, но мисля, че хората го доказаха, че милеят с нас и не вярвах. Хората доказаха обичта си и след това. На героите от щатите бе устроено грандиозно посрещане. Така сплотена нацията едва ли е била през последните 10 години. Но може би най-щастливи бяха тези, които с играта си ни дариха толкова много светлина в един мрачен за всички ни период. Михайлов, Трифон Иванов, Лечков, Пълъков, Костадинов, Сираков и останалите. Едно изключително футболно поколение, сред което блестеше звездата на голмайстора на четвъртите в света.
След успеха героите от САЩ бяха обект на всеобщо внимание. Канеха ги къде ли не. Самият Христо признава, че незабравимо преживяване ще остане за него участието му наживо в студиото на Клуб 7 в Националното радио. На раздела може и да му изкайте направо на живото в студиото. Да, рано-рано той е хайто искаш война, ма стика, ма не давам. Присъствието на Стоичков съвсем не беше случайно. Не е тайна пристрастието му към сериала Капитан Петко Войвода, не е тайна и приятелството с двама от създателите на филма Николай Хайтов и Васил Михайлов. Може би е тайна или по-скоро беше, че Христо има на видеокасети всичките 15 серии и често си ги гледа. Аз мисля, че седбата е една. Друга няма. Български народ винаги обичал хората, които са милели за родината и това е неизбежно. Какво би искал да му кажеш на папата утре, когато отидеш във Ватикана? Първо тази стъща ще бъде много, много вълнуваща. А срещата със Светия Отец бе поредното доказателство, че Христо е нашия универсален посланник не само във Ватикана, но и пред света. И това го знаят всички. '94-та безспорно е годината на Стоичков. Поредна четвърта титла на Испания. Бронзов медал за България на световното в Штатите. Гол майстор на първенството, за да се стигне до блясъкът на славата, златната топка. Българинът зае достойното си място до такива гиганти на световния европейски футбол, като Боби Чарлтън, Джордж Бест, Ривера, Бекенбауер, Кройф, Платини, Ван Бастен. Зае го съвсем справедливо. Този път всички бяха единодушни. Няма по-добър от Христо Стоичков. Големите личности имат особена орис. Те трябва непрекъснато да се доказват, непрекъснато да са на върха. Не могат да си позволят каквото и да било отпускане. Още не приключила еуфорията с финалите от САЩ, Стоичков и компания кръсосаха шпаги с 5 класни европейски отбора, за да постигнат едно класиране, което години наред злощастно обягваше на националния отбор. Първите 2-3 победи като че ли успокоиха пеневата чета, за да се стигне до матчът на истината с Германия на стадион Васил Левски. Е, който не е присъствал на този матч, едва ли може да усети драмата, която се разигра на терена. Доказах ми, че българския национален отбор има характер и го доказа. След губиш 0-2 до 45-та минута, си мислих, но тук бях. Така мина през главата ми, че ще бъде много трудно. Ако може да се добереме до равен, добре дошъл за нас. Но вече когато на повремето стана 1-2, казах, този матч го победим. И на полувремето си подавахме една мъжка ръка в събликаната. Няма да забрави думите на Димитър Пенев, каза, че 45 минути са за достатъчно време, за да отбележим 2 гола, за да победим Германия. Така и стана. Видяхте, че нашият дух излезна по-силен от германския. Класирането за финалите на Евро 96 в Англия безспорно е един голям успех за българския футбол. Но разглезени от победите, свикнали да бъдем в челото,
Определихме представянето на нашите едва ли не като провал, без да отчитаме жестоката конкуренция, забравяйки, че нашия Стоичков единодушно бе избран в отбора на първата фаза и все пак загубихме или спечелихме от това участие. Българският футбол спечели. Генерацията нашата спечели. Българският народ спечели, че България за първ път се класира на европейско първенство, попадна в една група нелесна, с една Испания, с една Румъния, с една Франция. Знаете, че световното първенство не е както европейското. Но ти казвам, че може би националният отбор можеше да постигне нещо и по-голямо. Минаване в втория кръг. Минаване на полуфинал, на четвърт финал. Извисено. Но ти казвам, че не бяхме спокойни. Не бяхме съсредоточени да направим нещо добро. Ако има нещо, което е безспорно, то е, че в Англия Стоичков даде всичко от себе си. Показа най-силните черти от своя характер, подчини таланта си на колектива, потисна огорченията, загърби несполучливия сезон в Парма. В крайна сметка, той доказа, че е един от най-големите и в българския, и в световния футбол. Сега вече спокойно можеше да се върне в любимата Парма. Аз никога не напуснах Барселона. Знаеш, че имах контакти с президента, и с треньори, и с футболисти. Но след една година престоя в Парма, загубено време, се завърнах отново в Барселона. Не намирам особена промяна у Христа след неговото завръщане. Той има свой неподражаем стил и не мисля, че трябва да му изменя. Убеден съм, че Христо притежава необходимите качества, за да изведе тази година Барса до титлата. Доколкото го познавам като играч, има много силен характер. Най-добре го проявява на терена. Умее да се справя с всякаква ситуация. Христо винаги е бил забележителен играч, голяма личност. Посрещнахме го много добре, като приятел. Оценявам това, че макар и с контузия, Христо е на терена. За жалост, лечението му ще отнеме минимум 4 седмици. Много важно за отбора е, че на последния матч в Белград за купата на носителите на купи, той игра много добре, с много сила, желание и мотивация. Това, че е тук при нас, е чудесно. Той е много важен за Барса и бих искал да играе още поне 3-4 години. Единствената ми цел е тази година да сме шампиони на Испания. Това е точка номер едно в нашата съблекална. Когато влезеш в съблекалната, е написано шампион, купа на национални купи, купа на Испания. Вече едната е спечелихме. Супер купа на Испания вече е отпадна от списък. Остават три. Но на първо место е шампионата. И мисля, че с този отбор, който го имаме, с футболисти, които Барселона купи тази година, ще направим всичко възможно, кой каквото може да даде от себе си, да го постигне този успех. Я се надявам, че когато свърши на 20 юни, или не знам, когато 25 юни свършва първенството, Барселона ще е отново шампион. На пресконференцията испанските журналисти попитаха Боби Робсън как ще изглежда Барса без Стоичко в дербито с шампиона Атлетико. Като неподкован кон, лаконично отговори стратега, а след приключването и невъзмутимо в продължение на половин час раздаваше на запалянковците автографи и от свое име, и от името на отсъстващите звезди. По-късно те с удоволствие споделиха мнението си за един от техните идоли. Христо е любимец на цяла Барселона. Много го обичаме, защото е образец за футболист. Той е много важна фигура за Барса, с обаяние и респект. Играчът с номер 8 е идол на терена.
Е, може би говори повече, отколкото е необходимо. Стоичков е много обичан от всички почитатели на футбола в Барселона. Трябва да го ценим не само като играч, но и като човек. Разчитаме, че ще изведе Барса до титлата. В една страна като Испания, срещата между шампиона и лидера е нещо много повече от обикновено футболно дерби. Това е безмилостна битка, едно надиграване, въпрос на чест и спортен морал за футболистите, празник и страдания за запалянковците. Подложен на лечение заради сериозна контузия, с която игра 5 срещи от първенството и поне 2 в европейските турнири, Христо Стоичков проследи мача с Атлетико Мадрид от ложата на Ноу Камп, стискайки палци за любимата Барса, стискайки и зъби, защото само който не го познава, не би разбрал какво е за него неучастието в един такъв матч. Христо е много голям футболист. Това е безспорно. Но нека е ясно и на тия, те са огромното мнозинство, които го обичат и ценят, и на другите, които се опитват да омаловажат приноса му, че и той е човек, и той може да сгреши, да бъде подведен. Това, което не може обаче, е да предаде народа си, да предаде страстната си любов към футбола, този футбол донесъл му толкова много слава на него и на България. And the earth was last night's bed. I don't know where I'm going. Only God knows where I've been. I'm a devil on the run, a six-gun lover, a gambler.